Здравейте, приятели! Аз съм Глеам Маринов от Flashgate и днес реших да ви разкажа, всъщност да ви дам отговора, който дадох на един клиент, който ми се обади за консултация. Те са доста голям и сериозен бранд, но заради създавата ситуация в момента, естествено, както всички други, мислят за, то, за альтернативни методи, по които да привлекат вниманието на потенциални клиенти. И конкретно ми се обадиха да ме питат какво мисля за това, да направят а, Facebook Live видео, в което да говорят за определени теми с идеята а, в шоурума им, в физически магазин, така да се каже, с идеята техните потенциални клиенти, когато ги интересува някой конкретен продукт, с а, телефона, с който снимат видеото или с камерата, да отидат и да покажат на потенциалния клиент продукта. По този начин да симулират все едно самият потенциален клиент е в шоурума. Uh, по принцип звучи интересна тази идея, но веднага имах доста uh, как да кажа, негативно мнение аз. И това, което му обясних на, на отговорника им по маркетинг uh, е нещо, което се мисля от много време, обаче просто все не ми е хрумвало да запиша видео пък за това. Uh, и ето сега ще се възползвам от това, че обяснявайки му го на него си казаха, това май не е лошо да го запиша в едно видео. Ситуацията е следната. Когато много са нашумели лайф, излъчванията в Фейсбук, uh, Инстаграм и всички социални мрежи като цяло, uh, защо? Първо, защо? Uh, искам малко да ви върна назад, за да разберем концепцията и след това да, ви, да разберете защо мнението ми е базирало на uh, реални неща. Първо, uh, лайв видеото е нещо, което или го гледаш в момента, или не го гледаш. Естествено, може да видиш запис, но ако искаш да интерактнеш с а, човека, който говори, а, да, да, му зададеш въпрос или да коментираш нещо и той ти върне отговор или нещо такова, трябва да го гледаш на живо. По този начин, ако примерно аз постигна ти да ме гледаш на живо, в на един час, например, това е един час, през който ти си в моята, в платформата на Facebook, а, или на мрежата, в която излъчвам на живо, и не в някоя друга. Което а, понякога директно, понякога косвено се превръща в приходи на конкретната платформа. Това е причината, поради която изкараха на пазара директното излучване, което всъщност започна от други апликации. А, но а, много добре подейства стратегията на социалните мрежи и хората го приеха това нещо и започнаха да правят лайф излъчвания на живо. Има няколко проблема обаче с това. Проблем номер едно се крие в това, че ти за да можеш да направиш а, едно такова излъчване, ти трябва да отделиш време и трябва всичко да се случи на живо. Значи не можеш да режеш, да обработваш и да го правиш по-интересно. Окей, може би там се крие идеята. Добре. Проблем номер две обаче е, че това директно излъчване, това излъчване на живо, ще го видят хората, само единствено хората, които в момента са твои последователи и измежду тях тези, които в момента са свързани. Останалите имат възможността да го видят след като вече е записано, да видят запис на това излъчване, което е окей, okay, но до някъде се обезмисля, защото ако ти имаш в страницата си, да речем, хиляда последователя, няма хиляда последователя да видят това директно излъчване, това излъчване на живо. А ще го видят, да речем, 20, 30 или 50. Защото това ще са хората, които в момента в Facebook с уведомлението си, че ти, че ти излучваш излъчваш на живо, това са хората, които ти ще оцелиш, които ще бъдат в момента свободни да го гледат. Съответно, ако ти имаш един голям бизнес, имаш хиляда последователя или 2000 последователя и стигаш до 50 или 100 човека, не ти е особено рентабилно да ангажираш един или двама души минимум да се занимават с това, за да могат тези 50 или 100 човека да видят това излъчване на живо. Защото оттам идва и третата причина, за да може това излъчване на живо да бъде ефективно, трябва да бъде направено от човек, който е способен и има опита в това да задържа вниманието на хората. Или иначе казано, Uh, ще дам един пример. От момента, в който ти гледаш това видео до сега, аз на практика говоря постоянно и казвам смислени неща постоянно и не позволявам вниманието ти да бъде отвлечено дори от uh, птичките, които чурликат. Да, може би ти се даваш сметка за това, но няма моменти, в които аз да съм като... Uh, какво ще я да казвам тук? Аха, тук исках да ви кажа, че така, нали... Няма момент в който аз да те изпускам и да допускам вниманието да излети някъде настрани. Това е защото аз имам опит над 10 години, записвайки видеа по този начин. И ако аз правя едно директно излъчване, едно излучване на живо, аз бих могъл да задържа вниманието на тези, примерно 50 или 100 човека, така че да ме слушат. Но аз трябва и да им показвам нещо. Трябва по някакъв начин да, да го задържам това внимание. И ако аз нямам този опит, Самия факт, че в момента излъчването на, на живо е толкова нашумяло, не е достатъчен за да постигнеш някакви бизнес и маркетинг цели. Okay? Това е първата част от отговора ми. А, след което продължих с това да му обясня, нали, да му дам альтернативни идеи, с които евентуално той а, само да промени малко идеята си. И да постигнем много по-добри резултати. Сега, не искам съвсем да разказвам нещо, което клиент ми е платил, за да му го дам като идея и изведнъж да го кажа на всички, защото ако той го гледа, ще се почувства малко прецакан. Но затова имаме и консултацията. Както и да е, говорим за изучване на живо в момента. Сега, добре, според мен това не е изгодно по начина, по който повечето хора го правят. Заради накратко казвам, и след това ще премина към следващи точки, които определено ще бъдат полезни. Заради това, че отнема време на персонал, на който му се плащат заплати и могат да правят много по-креативни и много по-смислени неща в този момент. А, също така ефективността няма да е много добра и също така тези хора ще се опитат да направят нещата да изглеждат перфектни, няма да успеят и това ще създаде по-скоро негативен имидж на бранда отколкото ако се опитат да ги направят по как да кажа непрофесионално, реално биха създали по позитивен имидж на бранда, това е едно от нещата, които му обясних на него, вместо да мислят за професионални камери, които ще им струват много пари, за да могат да реализират тази идея, всъщност би било по-ефективно ако го направят с телефона си, за да сближат дистанцията между а, човека, който говори и потенциалния клиент. Но дарах му и други идеи. Но нека продължим темата за лайв ивентите. Излъчването на живо. Разбира се, че това моето твърдение се променя радикално, ако имаш много последователи. А, и много последователи в моята глава м означава минимум 10-20 хиляди. От нататък нещата са различни, защото едно излъчване на живо, евентуално ти може да достигнеш до хиляда човека, които на живо да те гледат възползвайки се от факта, че Фейсбук изпраща пуш нотификация, така се нарича, уведомление на телефона на последователите, на които решите, са не на 100% от тях, но из... възползвайки се от това, наистина може да стигнеш до примерно 1000 човека, които да те гледат в момента на живо. Това вече се заслужава. Вече се заслужава да... времето, което ще платиш на човека, който ще го прави, или разходите за каквото и да е необходимо, за да реализираш този проект. Ако имаш 10, 15, 20 хиляди последователи и нагоре, но говорим за истински последователи, не купени, не спечелени чрез реклама за лайкове, а истински engagement, истинско задържане на аудиторията. Тогава си заслужава. Проблемът обаче е, че изключително малко бизнеси имат такъв обем от последователи, които да са органични. Защото когато те не са органични, Фейсбук преценя, е, че може би не е много добра идея да им изпраща такова уведомление. Защото те са били привлечени чрез реклама, те са някъде там, да, на някои от тях ще се изпратят, но не е и на толкова голям процент, отколкото ако бяха органични. Това е причината ние винаги да агитираме клиентите си и на практика всички услуги, които ние продаваме са ориентирани към органичното израстване. Никой бизнес няма търпението да израсне органично. Добре, не е никой само тези, които не се успяват. Ре, реално погледнато. Защото докато плащаш за реклама, споменал съм в други видеа, че фейсбук рекламата е нож с две остриета. Ето тук отгоре ти оставям линк към друго видео, в което го обяснявам детайлно как да не допускате тази грешка. Но, в заключение, конкретно за фейсбук, на живо, излъчване, ако аудиторията ти е истинска, органична, тогава има смисъл. Би имало смисъл и абсолютно се заслужава. Но, преди да приключи това видео, искам всъщност да ви обогатя малко повече допълнително с някои идеи, които биха ви били полезни. Като, например, следното. Вместо да правиш излъчване на живо в Facebook, защо не се замислиш за това как да го направиш примерно в YouTube? Това, от което имаш нужда е абсолютно същото. Защото, а, пак можеш да използваш телефон, да излучиш на живо в YouTube, да споделиш излучването на живо от YouTube във Facebook, но разликата е, че има по-голям шанс това видео след 2-3 дни да не изчезне някъде си там, а реално да започне да се позиционира. Съвет номер 2. Така и така, ако си бизнес, не е лесно да организираш такова нещо и да навиеш някой служител да го направи и да се постараете да го направите добре, ако ще го правите, защо не сложите три телефона, които да излучват на живо? Един за Facebook, един за Instagram и един за YouTube. По този начин умножавате по три ефекта, потенциала на това маркетинг действие. Значи, вместо просто да го излучите във Facebook, излучете го навсякъде. Така, ако имате дори минимални последователи, примерно в Instagram, вероятността да достигне до по-голям процент от тях е още по-голяма. Колкото по-малко последователи имаш, до толкова по-голям процент от тях ще достигне това уведомление, че излъчвате на живо. Ако в YouTube дори нямате, все пак много от платформите промотират съдържанието, което е на живо, за да създадат повече енгейджмент с публиката си. Просто умножи резултата на положените усилия, без да променяш положените усилия. Там със сигурност няма да е един човек, ще бъдете двама-трима, които ще се събрали. Защо не сложи тези два-три телефона да излъчват на живо? Ещъ един добър съвет. Друг съвет, ако ти имаш търпението да излъчваш на живо редовно, и тук говоря дори, мислейки си за един последовател на канала, който а, редовно в Инстаграм прави брутални излъчвания на живо, брутално качествено съдържание. Ако ти си на това ниво, той занимава с бодибилдинг, личностно израстване, наистина качествено съдържание. Ако ти правиш нещо такова и го правиш с това ниво на качество, много повече си струва да го записваш вместо да го излъчваш, да го обработваш, за да стане по-интересно, да изрежеш всички моменти, в които стоиш, се чудиш или си се замислил, или си объркал някоя дума и го направиш наистина качествено съдържание и от техническа гледна точка и да го качиш в Facebook, в YouTube и в Instagram като IGTV по същия начин. С много по-добро качество защото от техническа гледна точка винаги качеството е по-високо, когато го запишеш, обработиш и качиш, отколкото когато излучваш на живо. Ето си няколко съвета, по които, според, а, с които ти би могъл да се възползваш от едно нещо, за което ще положиш хикс усилия, но да постигнеш много по-големи резултати. В нашата фирма главната ни функция е да оптимизираме бюджета на клиента и да измислим как с тези пари, които бюджета, които клиента казва, че това ми е бюджета на месец, какво можем да направим, ние да измислим как с тези пари да направим възможно най-ефективното съдържание. До известна степен понякога си казваме майната му на това, което е модерно. Нека направим това, което реално ще даде възможно най-висока възвръщаемост на инвестицията, така че този клиент да получи нещо обратно. Защото когато той види резултати, той ще бъде готов да похарчи повече пари с нас, за да направим още по-големи неща и по-интересни неща. Но до тогава, вместо да му продадем нещо, което е чувал, че е много готино, като хайде сега да излучваме на живо, не е лошо. Не ме разбирайте погрешно. Да излучваш на живо е брутална стратегия, бру... брутална техника, но ако се направи добре и повечето бизнеси не са в състояние да го направят добре сами по себе си, защото нямат познанията. Не говоря за познанията как да настроиш телефона. Говоря за познанията как да говориш, какво да кажеш, как да го кажеш и как да дадеш стойност на потребителя. Защото забравете за това всичко, което го наричаме вебинари и всякакви такива маркетинг стратегии, в които те привличат вниманието с нещо интересно и в крайна сметка се оказва, че всичко е продажба, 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 продажба. Това не работи. Това не работи през 2020 -та. и през 2019 също вече не работеше. Така че спрете да си губите времето. Помислете логично. Дайте стойност. Било то на живо, било то на запис. В едно следващо видео ще ви дам идеи за това как в това време на криза да дадете повече стойност. Идеи за това как да дадете стойност на вашите потенциални клиенти и реално да създадете една истинска връзка с тях, така че маркетинга да не бъде една манипулационна стратегия, а да бъде една истинска връзка между бранд и потребител. Така че не да трябва да измамиш потребителя, за да си купи нещо от теб, а да направиш така, че, казвайки му истината, той да иска да дойде при теб и да иска да купи от теб. И да иска винаги да купува от теб. Това е много различно като цел. Много различно. Така че, надявам се тези съвети за излучването на живо да са ви били полезни. Готов съм да ви дам м отговори на въпроси, които можете да ми зададете в коментарите. А, благодаря на всички, които са активни. Напоследък все повече и повече хора коментират, споделят видеята. Благодаря ви за това. Продължавайте да го правите, защото това е начин на това съдържание да достигне до повече хора. А, и също така ще си позволя тук да направя. М Малко как да кажа, самопромоция, само аз искам да отговоря на всички ваши въпроси а, на които мога в коментарите на това видео, но ако някой има нужда от малко по-сериозна бизнес консултация или маркетинг консултация, го предлагаме като услуга: можете го намерите в нашия вебсайт или в описанието на това видео, а, където вече говорим по-конкретно за всеки бизнес, за ситуацията на бизнеса и как в конкретната ситуация той може да се възползва от някои конкретни стратегии. Защото не всичко е приложимо за всеки. Окей? Okay? Така че ако това нещо ви е интересно, просто хвалете едно, едно око на описанието. Съвсем скоро ще ви дам още идеи за това какво полезно и смислено съдържание можете да давате. Окей? Okay? Това беше всичко от мен за днес. Ще видим съвсем скоро в следващото видео, приятели. А до тогава, споделяйте това видео, задавайте въпроси, ако имате. На линия съм. А за да мога да бъда от максимална помощ. До скоро.